С полет на лястовица. Крачета боси, отведете ме нагоре, до челото на моста, на втория етаж, за да ме видят всички хора, налягали по спечения плаж. Далеч под мене да останат шорти, бански и татуировки, флиртове, бекини и карета, фасове и празни опаковки. Към мене да заглъхнат някакси празни скетчове, реклами, тъпи хитове от разни етноси, палави усмивки, погледи измамни. Крачета боси, отведете ме до края на моста, горе, на втория етаж. От тук нататък ще започне раят, към който съм политал неведнъж. Тогава цялата вселена ще затихне и всички погледи във вас ще да се спрат. Ще понесете детското телце и то ще литне, тъй както само лястовиците летят. И с тази лястовица, знае, ще се роят и детските мечти, като ято лястовици с мен в рая, деца, когато бяхме и аз, и ти. Морето после жадно ще прегърне своето момче в солената си град, а вълните и прибоят ще го върнат пак на сушата за следващия